Здравейте, ние отново сме тук и това е първи епизод на нашето оцеляване. Играха малко без мене, сега ще говорим тук. И да ме отрепал. И така имам също Пускаме на креатив. И имам и като... Защо? Къде ми клета ми? Ай, как е всичко ти е там? Къде? Чисто? До мен нищо не. Пускане на креатив е. Що? Сега се пуска на креатив. Защо? Взимаш от мен, бе? Защото няма кой друг. Ама какво е? Какво? Защо? Защо на креатив? Ми, нямаш ми ги никакви ми. Ай, добре, вземи се една Ариан братва. Много често. Ако бути са не ми е тука. Тука се набавя такъв мечант на бе. Дай ми поне панталонките. За какво става? Добре. Ето, само ти ги в често. Аз имам 63 метра. Си го преработя. Остави ли ми ги? Колко пълна имаш, бе, Кош? Колко пълна? Виж, бе. Аз ти имам така за дърво. Топа нож ли е? Ай, просто тук. Пускай ги, бе! Защо в моят чест имам братви? Това е на други Кошо. епизод ще ги пуснем. Не го е моят чест. Ти не взема Ариан братвата. Аз си взех мои сега. Добре, радвам се. Аз сега отивам за дърво. Колко дърво трябва да съберем? Само да направя. Аз мисля да живея в нещо продълно. Гуш. Аз къде да живея? Много далеч от мен. Няма да виж по столика. Ти не мога да строиш. Може да строи. Искаш да направим едно състезание, Вика по строи. Злати ще ни е съдията. Какво? На стилка. Нека се. стилка. Искаш ли? Чуш ли? Ама не. Ще ги пусна клипа и коментарите ще изберат. Гуша не иска да се Аз съм трябва на мацки много дърво. И на века ще би цяло да готова. Аз имам само 8. Често имам 4 не преработени. Виж храна. Имам 2 ябълки между. Го, виж как, Злати, виж как ябълката там. Това почна да строя къщата, малумния. Гледа Глед се. това е. Не Тук не я деве! строя хубава, човек. Хубаво ще видиш сам. Окей, още го ще строя хубава. Колко я строя хубаво. Няма аз да ви строя. Мале. Си бера Ариан. В Ариан какво Може за... между 5 на 5. 50-50, бе. Боди порти. Бодимчо. Пърт. Гашо се написал пърт. Ама не бе. Може би. Тук какво става? И между другото той ми ще снима. Между другото, И нямаме пишете в хора. коментари дали да го махнем или не. Само един от вас е писал. Това е Митко. Да, Димитър Шишарков. Шишаркови. Има тук негови хора. Дървото с шишарки. Това е неговия човек. 53 метра работим. О, хиляди ябълки. Радваш ли? Ладно. Ще се не направиш. Съдна ли са? 40 минути работи, но събра един стаки. Аз съм 50. Още една ябълка. Върна ли бе? Стига бе. Как? Чупиш това. Ама ти оттам не за Ама тя виж къде е ябълката, бе. Там горе е тук. Виж как се е. Те от вас се чупате тук и ти дава ябълки. Аз сега какви? Мамата си, докато се чува много не клипа. Аз ти малко закарах. Нека имаме нищо. Нямаме. Пак нямаме. Аз да бринч майка, както винаги. Нищо. Ще се радваме. Да се радваме. Отдея да намерих без чиит 11 диаманта. Аз с чит. Ама той не се иначе да го забрал. Thank you. Както
Къде е? Много. Има. Много, две айрон. Шест айрон. А сега ще си правя работа. Сега ще си го правя работа. Само не ме кипи, че сме при пустиня. Ама... Да се преместим. Да се преместим, да си вземем айтемите и да се преместим. О, въглища, yes! Въвърна ли? Да. Мале. Въглища. Да, не се месим, не си на спална, аз тук имам планове за една планиничка там. О, thanks. Ама аз искам въглища. Дам 5, ако не са много. Не съм много. Както виждаш. Не. Буфи Respiration и ти беха, бе? Да. Както пич. Виж, ето. Защо не са на мен? Няма. И... Снимайте да са на хората да се радват. Да се радват, да се смеят. Ще се зарадват, като гледат будинче, както ти казваш. Благодаря. Кой за пясъка, бе? Оня ден, аз си мой едъл годилчо. Да. 18 годишна. Така. Добре. Ще се занарям. Който ти стави. 4. Това е дума, между другото, тук знаете ли, че е болно? Ами къде е на... Ти нали го трепа? Как аз го трябва, кога беше там с перата? В клипа го има. Ага. Първия. Аре, бе, Гошо, ще е хубаво да строиш. И ще видиш. Аз нямам драма, а имам 25. Аз стигам да си взема малко както ще. Къде е? Ай... Да се радваме. Да се радваме. Ще си разлучим малко кактус. Кактус. Аз сега ще си строя къщата. Някакво хубаво место. Айде. Това са за пръчки. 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 И ще съм е тук на високото. И между другото чакаме още 3 човека в сървъра. Да. Чакаме ги. Не, днес ще дойде ако някой един. от вас е сървър да му да го направи повече от 5 човека, да пише в коментарите. Да. Да си знае. И до нас майче има такъв джунгли. Жунга. Оу, както се натрепе. Както се те трепе. Да, то буде, бе. Верно. Верно. Малка, да са ми панталонките, бе. Панталонки. Ти не си ми даш панталонки. Дадох ти ги в често. Да се радваме. Да има. Аз се надали в някаква мина. Фейсбук. Да има. Не, те са направи страница в Фейс. Сега. Аз ще направя. Добре. Да се радваме. Чисти направи. Георги, Виж, толкова става ли? Гого, Аз виж. събирам още така. един стар дрова и си направям баки вкъщи. Тя са грозна. Грозна. хубава. Садна ли са? Съднали са. Още въглища. Мале. Бой, взимай ги. Тук по-поля, още въглища. Гледай, какво става? Това ти виж, тук въглища, там въглища, тук долу въглища, тук въглища, ето там още Да дойда ли? Ли ти не Няма ми искаш? свърши. Саднакс. Саднакс. Саднали са. Право в комунците. Чакай да ме гледа Боди. Боди 40, Гоби, да. Виж какво направи. Виж. Когато Боди ще се зарадва, Гледайте как трябва да ги тя с знака. о да, знака. Магния е. Ма игра по-хубаво 100 милиона пъти. Бип, бип. Много е тихо. Как? Много. Между другото, Свърши дървото. днес е Хелуин. Честит Хелуин на всички. Хапи Хелуин. Хелуин на всички. Между другото се празнува, И аз няма да го празнувам. защото с бабкинските пичове си на работа. Не. И с гъщеруни. Опа. Да. Е, И това е просто. то зоти вчера да каза. Какво? Пряпора на Гошо. Да. Откриваем. Вече го казах. И знака си му пряпор.
Ха-ха. Това къщата. Ма стане по-добре. Мале. Я попьорна. Иди гуш. Я Не мога. Значи си тук. Айде да му да брат. Аз ти имам да се взема често. Аз тук се задъних някакъв. Аз ти взимам често. Малко ще я кьорнеш. Няма да я кюрна. Ето тук се вижда смутаняк. Тя е безпълна. Между... Къде изпадна? Къде изпадна? Сега как ще излезнеш? Ходиш там. Къде има една брутално трапче. Мале, капна. Тук трябваше да има едно брутално трапче. Ето по-нагоре, че са излезнали. Аха, видявам. Аре. Това майки? За другото. Взимам си и печката. Взели си, аре. Аре, така е светло. Аре, скочи. Аре, на третия етаж. Защото там е там. Няма прозорци си. Ей, така. И така пак е светло. И се... О! Беги, че се чупа честа. Аз мога да се го щупих. Аз мога да го щупих. Šta si sranica? Знаеш, чеша свои примки. И довиждане съвместта в новата неща. Довиждане. Ето я там къщата. Еми за сега 11. Ако искате ли това да е за този епизод? Какво? И след този епизод веднага почнем още. Ами, добре. Добре, и довиждане. Довиждане за сега. Честно човек и чао. Чао.